Аз съм Killer BG и днес снимаме на най-новата игра, която излезе в Google Play, Clash Royale. Тя е почти като Clash of Clans, обаче малко по-различна. Ето, виждате, това са ви армиите. Както виждате, имам Fireball, великани, не знам какво е. Така, след това тук включваме Пека. Ето, Пека. Това е Дракон. А това е Witch. Има почти същите герои. А това, мисля, че е принц. Но се води Barbarian King. И надолу има всички други неща. Има Wizard, Hawk. Но трябва да съм Arena 4. Така. Ето, сега ще ви покажа битка. Ето така се прави битка. Така, и започваме. Така. Това са два Wizard Tower, ето това е Wizard Tower и това. А по средата е Barbarian. Аз сме Barbarian. Тъхато. Така се водят. Добре, тук ще се притича малко на помощ. Опа. А така бе. Fireball! Тук ще бомбър. Тепайте ги. Така. Пускаме пак това. Също така после ще отключите и Валкирия. А така, 3 звезди. И печелите съндък. Така, моето име. Еми да, е Wizard. Така. Цъкате върху съндъка и чакате да се отключи. Аз не искам да харча диаманти, но 15 секунди не е проблем. След това цъкате върху съндъчето и както виждате дава ви 14 монети, дава ви за апгрейд на стрелите, дава ви за апгрейд на бомбарите и атаквам втори път. Окей, и веднага бързо атака. Още да не ви е казал good game и веднага почвате да цепите. Така, нещо интернета куца. Затова ще си пусна данните. Така. Така почваме да атакваме. От начало. Така, пускаме великаните. Пускаме и малките гадинки. Ало? Аз ще дам